Подкрепен съм от 16 партии. 16 партии, но аз съм независим кандидат. Говори ли на истината? Ко? Не. Подкрепен сте от БСП, ДПС и Кунева, България на гражданите. Но от ДПС не съм подкрепен. 11 години е успешен мениджър в туризма. Чакай сега е господин млад менеджер! Време е за прозрачна и работеща администрация. Кога? Ето. Аз съм готов да го направя. Това беше непрозрачността в управлението, монополизирането на управлението. Бяха ремонтирани детски и спортни площадки. Е да се реновира спортна зала. До сега не съм чул нито един от кандидат-кмет да споменат бъдещия стадион Варна или поне дупката, която стои на негово място. Осигурихме 4 милиона за детски градини. Увеличихме с над 2 милиона средствата за социална политика. Бях в този екип като експерт в областта на здравеопазването и социалните дейности. Искам честни избори. Това е най-важно. Отговаря ли на истината? Ко? Не. Това е най-важно за всички нас. Ко? Не. Ко? Не. Ко? Не.